Апостоле, посочи ми най-чистия път да тръгна по него. След потерята пътят е най-чист, отвръща апостолът от своя оспорван гроб. Но как да хвана пътя? Потеря върви след потерята и зад, и пред, и над, и под, и във. Потерята е навсякъде и никъде, в цивилно и с вратовръзки. Предвожда я гърбом страхът. Потерята е еничерска от мои братя и синове. Потерята поголовно сече дърветата, защото пустиня по-лесно се наблюдава като на длан. Потерята ще ти поиска огънче, ти трябва да й поднесеш себе си в шепа и да се кланяш Евала Аго. Потерята с лепкави пипала опосква неприкосновените ти писма, които редовно не си получаваш. Потерята не са вишисти. Потерята пописва поезия и колекционира конфискувани книги, ръкописи, замисли, магнитофонни записи, сами с датски стихове. Потерята обискирва белия лист, обследва душата ти, подстригва до голо, като арестант, вдъхновението. Подстригане нула номер и белият свят. Потерята подслушва пространствата, подпъхва амфибия микрофон в постелята ти и пазва. Потерята пълни с призраци папката на твоето досие, ограбва ти и огавря биографията. Събувам се боса, за да прегазя мътната сянка на потерята. Настъпих я по опашката. Потерята е на вид на кълбо питон и вътре и вън, край теб и теб, навсякъде. И няма никъде чист път, освен един единствен, след тебе, апостол. Хората живеят с мисълта, че шесто управление тотално е контролирало цялата интелигенция. Работи се и се изясняват факти, доловени за конкретни лица. Дейността на шесто управление е била дейност, която сега в нашите очи изглежда почти като чудовищно насилие над личността. Може да се възприеме, че това е точно. Това всъщност е кабинета на началника на бившето шесто управление. Всъщност много от информацията за шесто управление вече е достояние на нашата общественост. Едва ли някой някога ще се реши да даде списък на онези, които са ни помагали. Аз съм бил работник, но аз не знаех кои са информаторите на моя колега, който седи срещу мен. Това е сложен проблем, но представете си, че ние без се колебаем, дадем този списък. Помислете на кого повече ще може да разчитат нашите служби. Това
Григорий Желев, дали бихме могли да започнем? Аз мисля, че можем да започнем и този път да води тия ваш ред. Аз бих предложил да дадеме думата на министър Семерджиев, за да има възможност и за дискусия, и за въпроси. Повече от ясно е, че работата на кръглата маса не можеше да не засегне мястото и ролята на министерството, ще кажа бившото министерство на вътрешните работи и неговите подделения в нашето общество. Изводите включват в себе си достойна оценка на положителните моменти, но и решително осъждане. Все по-трудно се връщам към тези години и дори избягвам да се връщам в спомените си. Съществените след 10 ноември милата година в страната. Не заради друго, а защото ми се струват като една нереалност, като един сън, зловещ сън, като нещо съвсем нечовешко към... Не бих казал, че съм изненадан от това. Все пак професионален юрист съм. Знаех твърде много неща от литературата. Знаех твърде много неща от колеги, които са ми разказвали за състоянието, последствията. Мои приятели, следователи са ми разказвали за някои неща. И въпреки всичко, това, което изживях, макар че бях подготвен за него, психически ми се струваше, че е нереалност. Че е нереалност, че е сън. Личното щастие е непростимо предизвикателство в очите на деспотизма и че там, където го открият, те го унищожават. Те успяха да ме разведат и да не ми дадат възможност да виждам сина си. Трябваше да проумея, че е невъзможно да имам лично щастие в условията на тази власт. 303-ти кабинет на Софийския университет Свети Климент Охридски, юридическия факултет. В този кабинет работех почти 8 години. Тук за първи път след 8 години отново прекрачвам прага на този кабинет. Много са спомените, които ме свързват с този кабинет. Много са и хубавите спомени. Много са и лошите спомени. На това бюро седях, тук работех. Тук, от това бюро, изпитвах и студентите. Имаше и един изключително труден, бих го нарекал жесток период, свързан с този кабинет. В същото време, в което тук приемах студентите, работех, изпитвах ги. В същото това време, почти 2 години, аз превърнах този кабинет в буквалния смисъл на думата и в мой дом. Беше, след като ми отнеха жителството, след като ми отнеха всякаква възможност да наема жилище дори и на свободен наем, аз бях принуден да живея тук. Тук да спа, тук да се мия, тук да се бръсна, тук да работя. Беше трудно. След като ме уволниха, ме изпратиха в Девня. Аргументът им беше, че не упражнявам обществено полезен труд. И Янко се амбицира и рече, каза, татко, аз ще карам право, за да видим има ли у нас държава закони. Има ли право? И също време, но иска справедливост, иска там вече се зафасят с Ярослав Радев, с Тодор Живков. И ние сме отида при Димитър Стоянов и я му викам така, мива тука белек, каче лон. Реко, нема ли я смените, реко, тия дъртаци? Тодор Живков, Радев,
Не може, кая. Не може, що као не имат акъл, а Янко не има акъл. И напоследък, когато го бил у Пазарджик, пак одиме, да го питаме, що го бият, той със скота. Когато дойдовата правия обиса, аз без със сърдечна кашлица. И 40 инжекции ми са направени. Що Янко го бият там и го турмозат. И когато отидоме, он си увързал ръката. Рекал бе, мамо, що си увързал ръката? Он кае, защо кае е строшена. И я като си дойду цели нощи съм метам и не заспивам. И после, когато отидоме зимата у един студ, я не оди тогава, ни пак ги върна и он си дойде баща му. И я цяла нощ се събътам на леглото, що не их дава да го видят, не му взимат раната. Строшена му ръка, строшена му ребра и бъбърците му изпотрепани и за мене вече живот нема. И накъде лодин се си, плачем се си, викам и се, ако има лора ма заглъчат, аз плачам, ако нема, аз сама си плачам му в собата, а гледам да мене чуват. И година и половина не сме казвали на дядо му Янко, че Янко в затвора. И той се мълчи в тараца. И му не казваме, че е в затвора. Дойде, пита къде е Янко. Не викаме на работа на София. Дойде къде е Янко на работа на София. И го отведоме, и от какво го отведеме, и си дойде, и той почина. А кога го арестува, преди да го затворят 2 месеца, баба му пополучи удар и она почина. За създаването у нас на независимо дружество или дружество на юристите демократи, инициатор на което е господин Янко Янков. Искам да ви уверя, господин Янко Янков, че в ваше лице ние ще разглеждаме или ще имаме един верен, как да ви кажа, съюзник в предотвращаване на каквито и да е деформации в действията на органите на Министерството на вътрешните работи. 24 май, денят на писмеността. Майор Денев с един цивилен. Той се представи като полковник Игнатов. Пожела да види моя паспорт, за да не стане грешка, да не арестуват някой друг. Полковник Йорданов, началник на отдел в Главно следствено управление. През 1984 година, доколко се спомням, на 25 май в Главно следствено управление беше задържан, по-точно докаран от град Девня, Янко Николов Янков. Янков не го познава до тогас. И ако съм го познавал, съм го познавал само по документи, които са пристигали и където се сочеше, че евентуално той е извършител и разпространител на едни листовки в Михайловград. Няколко месеца имах чувството, че се намирам в един абсурден свят. Всички въпроси бяха така формулирани, че да получат един тенденциозен отговор, който не отговаря на истината. Моят тогавашен анализ ми сочеше, тези позиви по някакъв невидим начин водят към службите на държавна сигурност. Нещо повече. По време на следствието се получи един сигнал за истинския извършител. Но не знам по какви съображения. Беше подминато. Не беше изяснен този сигнал. Дори аз не му знаех и името до нас. До такава степен. Бях информиран, въпреки че като следовател трябваше да бъда запознат. Килиите в държавна сигурност денонощно свети една лампа, дневна светлина в килиите не влиза. Някъде към края на следствието, в резултат на тази лампа, почти не виждах. Общо, в следствието прекарах 4 месеца. Беше ми разрешено да се окъпя, естествено със студена вода, едва на вторият месец. Един ден следователят ми даде една чаша и усетих силно изтръпване на краката, като че ли мравки ме лазят. Погледнах си ръцете и имах чувството,
че виждам жълтите кости, сините капиляри и кръвоносни съдове. Просто една цветна картина, като че ли на цветен рентген си виждах ръцете. Като в мъгла чувах, че ми се задават въпроси, свързани във връзка с позиви в Михайлоград, позивите в Михайлоград, връзка с организации. Не, никой не ми казал, дайте го. Дайте го на съд за разпространението на тия, специално за тия Михайлоградските пигмент. Листовките бяха лепени там на различни места. А никой не ми казал, но много беше неприятно на някой да бъде от ръководство на министерството и от управлението. Като знам някои хора, които работиха от оперативното, така нареченото бивше шесто управление, какво представляват не се очудва. По указание, доколкото знам лично Димитър Стоянов, няколко души са ходили да го убеждават да излезе. Някой не иска. Значи някой се съчувствали гузни. Тотка я не да се казвам, че аз съдия съм във Върховния съд. Разбрах, че за делото на Янко Янко става дума. Някога бях че председател на състава, който осъди Янков. Грешката стана по най-такъв начин. Просто аз самата се чудих защо съм е... Не защо съм е допуснала, аз знам, че съм е допуснала и така ескалацията на яд, може би. И това е, това виждате вина в мене, може би и още по-голямо, че не е изразено без пристрастие. Това ми е грешката на мен. Ама независимо от всички вълнения, от всички, аз съм доволна, че има демокрация, а не да мълчим. Когато постанови присъдата от 12 години, тя се обърна към мен. Аз нямаше какво друго да й кажа и казах. Не сте виновна вие за това, че в България шества неофашизмът. В залата баща ми и брат ми плачеха, старшините ме хванаха, сложиха ми белезниците и ме отведоха в затвора. Тревожат изнесените тук информации и от господин Янко Янков, и от Димитър Баталов за груби извращения. От страна на Министерството на вътрешните работи бяха направени постъпки пред главната прокуратура. Около месец и половина-два след пристигането ми в затвора в Пазарджик, аз бях бит жестоко до безсъзнание. Ситуацията бе ръководена лично от началника на затвора, офицера от Държавна сигурност, майор Кискинов. Бях съборен на мозайката, един над 100 и повече килограма в старшина се качи на гърдите ми, трусаше се. После дълго време, не помня какво е ставало с мен. При този побой ми щупиха ребра. Гърбът ми беше почти щупен. Около месец и повече аз бях оставен в една килия. Не ми даваха никаква медицинска помощ през това време. Да почна първо с побоя на Янко. Янко Николов, продължение е повече на един месец болен. И постоянно го лишаваха лекарства. Умишлено го лишаваха лекарства. Те са... Доктор Менгеле го тесат. Доктор Менгеле е тук, Берников е доктор Менгеле. Той е причината да умрат много хора, да умрат. Да умрат, ще ти седем после имената. Изкараха го до живо на себе си Мирко Пашов. И старшина Топкоров. Наско Топкоров. Наско Топкоров, 130 кг. И му скача на гърдите, беше прибит.
Аз допълно скачах главата. Той беше безсъзнание, не помня нищо. На главата му, да. Но скачаха. Скача му Мирко Пашов, който политически е патен в затвора Пазик, той е патен да бъде унищожен. Затвора ми казаха, че на мен вестници и книги няма да ми се дават, защото аз съм изпратен в този затвор да ми вземат акъла, да забравя буквите. Ще ми вземат акъла заедно с главата. В една такава ситуация тогава възникнаха идеите за тези стихотворения. Например, тази с кървави съдби, стените напоени, страшни духове спотайват в нощта. Съня ми стряскат звуци, приглашени в съкрита на стена. Тук малко в класически стил беше тези неща, но именно късно през нощта аз вече мога да осъзная, че тези стени около мен са напълнени с кървави съдби. Твърде много са и изживяванията в затвора, но има няколко, които ме съпътстват винаги и навсякъде, спомена за които винаги ще ме пари, няма да ми позволи да се примиря с това, което е било, и ще правя всичко възможно, то повече, да не се случва с никого. Володя Наков е преводач от френски език, пожелал заедно с съпругата си и трите си деца да отиде да живее във Франция. Веднага след това е бил уволнен от работа. На основата на така наречения кошмарен член 40-та от закона за милицията, той е бил изселен в един провинциален град, където не са му дали никаква възможност да се подслони. И той е легнал в подножието на един паметник. Местните органи са го арестували точно на деня, на който е роден Тодор Живков, 7 септември. Затова Володя Наков беше осъден на 4 години затвор. Той беше в съседната килия до моята. Един ден чух, че при него е докаран криминалният престъпник рецидивист Костадин Мастръков. Почуках на стената и казах на Володя да се пази от този човек. Беше някъде към полунощ. Аз се събудих от страшен шум в килията на Володя Наков и чух: "Оле-ле, майче, се убихаме." Заблъсках по вратата, ритах вратата и аз чух как старшината Христос Комишев казва: "Спри, бе, спри, спри!" Ех, казвам, забравил съм си ключа. Шумът престана. Володя Наков беше изнесен и беше поставен на цемента в коридора. Като застанах на шпионката отвътре, аз виждах: "Не мърда." Реших да видя дали е жив и му говорях: "Володя, обади се." Дълго време му казах: "Чуваш ли ме? Обади се." Но той мълчеше. "Ако ме чуваш, дай знак, мръдни с ръката, да знае, че ме чуваш, че си жив." Той мръдна няколко пъти с кръка си и аз разбрах, че още е жив. Володя Наков така стоя от 12 часа до 5 часа сутринта. После дойдоха, сложиха го на една носилка и кръжната болница в Пазарджик. Лекарите са казали, че много късно го довеждат при тях,
и те са безсилни. На път за София Володя Наков е починал в колата. Наши затворници, трима човека са починали тук. Хората чакат на решение да се лекуват, но те никакви внимания не вършат и хората починаха и така. Отинаха и така, за няма нищо. Млади момчета! Не са ги лекуват. Млади момчета, 25-6-7 човека. Караха човека в карцера и казаха, че е симулант, а всъщност в карцера умре. Човек. Не учи, не учи, не учи. Е, в него ти раци умря. Е, той може да каже. А кой ще, потърси сметка на тези хора, които убиха тук в Володя? Убиха го и човека, който го уби, го пуснаха с указ. Кой ги подписва тези укази? Гил Гезакин, той е пътският творник, земеделец. Направо му е сказване, че Люд Брежнев не става ръководител на държава, а по-скоро на ТКС. Той беше държан в невъзможен режим. И една вечер, момчета довиждане иска да му уби началника Топкаров и старшината Бабо Пачев. На следващия ден след убийството, полковник Топкаров не благоволи дори да се чисти панталон от капта и мозъка с Георги Царев, честихме на полковник Топкаров стая началник панталон от мозък. Убити се с тесла. Тесла се беше още в карцера. Очевидно декларирам за всичко. Мога декларирам, че е точно така. Убийството е умишлено. Умишлено, провокирано от администрацията. Ставаме да говорим. Роденият в Самоков Георги Заркин. Лично началника на затвора, полковник Топкаров, наредил Георги Заркин да бъде завързан за краката и да виси надолу с главата в разстояние на 7 дена. По няколко пъти на ден, на полковник Топкаров е влизал в килията и с една тесла е удрял Георги Заркин по главата. На 7-я ден е бил свален, вече мъртъв, заровили Георги Заркин под един орех в двора на затвора. Ще бъда пределно кратък. Всичките си аргументи съм изложил в 110 страници възражение, 50 страници защитна реч, озаглавена фарисеи в храма и 18 страници защита пред Върховния съд. Още в първия протокол за разпит в Държавна сигурност изрично съм записал следното. Не се признавам за виновен. Обеден съм, че рано или късно истината ще изплува на повърхността, та макар и като удавник. 5 години и 7 месеца бях в затвора. Съдийката Тотка Янева, която ме осъди, съвсем наскоро след моето осъждане бе повишена и сега е тук сред вас. Аз не признавам и не приемам амнистията, която ми е дадена. Желая делото да бъде разгледано и да завърши с оправдателна присъда. И действително казах, че се спали по-късно, дори е възможно някой да скочи от нас. Законният протест е протест твърд, но без насилие. Само това закона признава. В момента, в когато вие започвате да вършите насилие, закона ще бъде срещу вас. Много добре знам, но аз никога не отвърнах с насилие. И слушайте се един по един. Пазете се да не паднете. Много ви моля да не станат нещастия. Аз ви обещавам, че в скоро време ще дойда специално тук на частни свиждания или на официални срещи с вас. Ще видим как ще бъде и ако има някакви насилия извършени спрямо вас, без вие да сте извършили насилие, защото оня, който извърши насилие от вас, ще получи също така насилие за усмиряване. Но ако има насилие, без вие да сте извършили насилие, аз ви обещавам, че целият свят ще знае това. Някой е бил искал да запали покрива. Това е престъпление. Това няма да правите. Да няма насилие. Да няма насилие. Да няма екстремизъм. Да няма издавателство. Сега.
аз ще се срещна с тежкия салон специално с този, който е на главна тачка. Николай Мазда, познавам го много добре. Ще поставим въпроса за това, че са ви оставили без вода, за да ви принудят да слезете. Обърнете само внимание, ти отзад ви с какви очи ва гледаш. Знаят, техните очи ги познавам от по-рано. Аз бих помолил да се предостави думата на Янко Янков. На заседание на Координационния съвет бях упълномощен да поставя следните искания. Това е за незабавно разформироване на държавна сигурност и, обърнете внимание на това, разследване на дейността и с участието на представители на опозицията. Аз съм готов да предложа на господин Янко Янков да дойде в съответната служба на Министерството на вътрешните работи и да се запознае с тези десетки томове, за които говори, ако ги има. Не съм запознат с неговия случай. Знам, че към него в миналото са били предприети много драстични, неправомерни действия, за което преди малко, в началото на моето изложение, аз поднесох извинение и не само към него, но и към всички други попаднали под това несъвършено законодателство, под тези репресивни мерки. Тъй като номерата на тези подделения на мен нищо не ми говорят, аз предлагам на подполковник Ников той да даде необходимите пояснения. Значи нагазваме лука тотално и издаваме служебна тайна. Но вижте, 72-110 наистина е нашият архив на Министерство на вътрешните работи. Никаква тайна няма и вие правилно сте разчели и подписа едва ли не отдолу. Заедно с ликвидираното поделение 72-400, на тяхно място ще се изгражда в бъдеще. Става дума, че след ликвидирането им започва изграждане на Националната служба за защита на Конституцията. Аз няма да отстъпя от пътя, който съм избрал. Няма да върна назад думите, които съм казал, а мен ме преследваха заради думите ми. Думите са нещо изключително силно, нещо, заради което унищожават, но и нещо, което спомага на човек да разбере, че е човек, да се почувства силен и да устои. Останах си такъв, какъвто си бях, с ясното съзнание, че в никакъв случай не бива да се позволява на тези тъмни, жестоки сили да съществуват. Бях подложен на жестоко физическо и психическо нравствено насилие. Не съм отвръщал с насилие. Истинската сила, това е нравствената позиция на хуманизираното право и аз съм поел пътя да отстоявам идеята за създаване на едно високо хуманизирано право, в което да съществува като вградена една висока нравствена позиция, защитаваща всичко човешко в човека.
Заканват ми се да ме удушат за пример примката на две ръце, които с мен наверно се здрависват. В страната на убитите поети аз непростимо дълго проживях. Не знам с какво заслужих тази милост. Сега съм трижди 20 годишни. Е, крайно време да се състои кръщението в собствената кръв. Достойно ест признание за словото.